Благодаря. Медицинските екипи и рейнджерите, така да се каже, които ще отстъпят района, за да може да представете си, че това не е писта за кацане пред вас, а е някаква непристъпна местност, гориста с пожар наблизо или нещо такова. Нещо, което мобилна техника не може. Ето виждате и влизането на малка височина на спасителния вертолет Ти-17, пак пилотиран от екипажи от 24-та авиобаза, пилотира се от майор Савков. Отгоре продължава баражирането на вертолета Булгар, който
въздушно пространство за бързо, безаварийно изпълнение на задачата. Явор, бачи от Сребайската, ще излязвате танчиците. Точно, а Бугара, бачи от Сребайската. Точно, бачи от въздуха, това ще бъде танчите, това ще пачва различни партигрени от обременито. Естествено, ще има и това сима въоръжени, които ще изпълняват ролята на рейджери за отвърване на района. Те ще изказват това бързо въже. Това е съсредно в момента, това ще изпуска на земята и по най-бързи рази само ръченци, уважаеми дами и господа, тези обчета се изпъргат надолу. Сигурно има специални ръкавици, че това е друго. Да, те са специални ръкавици, които след падане на земята или стъпване на земята се придират. Ето виждате, красиви стики може да си направят ръката ми. Първо прикрива ти 17 при изпълнение на задачата по авиометърството. Ако примерно бързо гарна болиците Thank you.
екипа пред машина ще бъдат включени двигателите на бързи пълен форсаж и ще се тръгне за изпълнението на спортивните Има перископ за виждане на предната атмосфера, където инструктора може да наблюдава